Финансовият ресурс за проекти по оперативните програми Околна среда и регионално развитие ще предотврати значителна загуба на средства за държавния бюджет, смятат от финансовото ведомство. Към момента Брюксел не е възстановил близо 478 милиона заявени и поради спирането на програмите. Нашия стремеж е максимално бързо те да бъдат изпратени, след като бъдат обработени и изцяло разплатени в Европейската комисия, така че да хванем влака до края на месец октомври и хипотезата те да ни бъдат възстановени. Допълнително бяха отпуснати 11,5 милиона лева по бюджета на Министерство на регионалното развитие за нуждите на агенция Пътна инфраструктура. Част от средствата ще обезпечат изпълнението на участък от автомагистрала Хемус. Поради неиздължаване от страна на държавата към фирмата строител, имаше протести на работниците заради неполучаване на възнаграждения с месеци. Агенция Пътна инфраструктура ще подпише споразумение с фирмата строител с изричното настояване от наистина от тези 8 милиона и половина да бъдат разплатени всичките дължими суми за заплати. С останалите 3 милиона ще бъде довършено дясното платно на 9-километровия участък на автомагистрала Марица в участъка Любимец Свиленград, който се строи с държавни средства сигурно 30 години. Екатерина Захариева подчерта, че средствата няма да стигнат, за да бъдат завършени пътните участъци, но ще са достатъчни, за да продължи работата по тях и да не бъдат загубени работни места.